Ефекта, който сега ще демонстрираме, е пясъчна мазилка с брокат. Тази пясъчна мазилка се прави от цвета се получава по два начина. Първо, цвета на основата, това е цвета на боята. Примерно, тук цвета на боята е лилав, или айде да извадим таблото. Извинявам се. Цвета на боята е син. Вторият цвят, който придава ефект, е цвета на броката или на глитера. Тук в случая е виолетов. И първо се полага боя, в случая зодиак риби, това е цвета на основата. След това пясъчната мазилка, която е прозрачна, в прозрачната пясъчна мазилка сабия база се слага брокат, който в случая е виолет. Можем да слагаме различни видове цветове брокат върху различни Точно така. Различни цветове брокат върху различни цветове боя. Можем да слагаме. Тук е бяла боя, а цвета на броката е хамелеон. И това е, което ще направим. Айде да го правим. Основата е боядисана с интериорна боя зодиак, бяла. Няма зодия. Да. За всички, които обичат блясъка, е този тип мазилка. Тук технологията е много лесна. Боядисваме си стената в желан цвят. Тя може да бъде бяла, синя, розова или каквато желаем. И след това единственото, което трябва да направим, е да сложим желания цвят брокат в прозрачната база, която всъщност е нашия ефект мазилка. Брокатите са в различни цветове, да, така че може да си ги подберете спрямо вкуса, изискванията на помещението. Така изглежда бяло, но като изсъхне, става прозрачно. И остава само цвета на броката и цвета на основата. Добре. Колко количество брокат слагаме? Един брокат, за да се получи ефекта от каталога, една доза брокат в 1 литър. Естествено, ако искате да е по-изкрящо, може да сложите 2 броката. А можем ли допълнително да ръсим брокат върху това или няма смисъл? Не, трябва да е забъркано заедно с мазилката. Добре. За да може да залепне. По-лесни този разкош. И този цвят конкретно е най-продавания ни хамелеон. Ами той май е подходящ за доста цветове. Той за всички цветове подхожда. Слагаме си количеството, което е 50 грама. 50 грама към 1 литър база и разбъркваме хубаво. Също така брокат може да се слага и в всякакви други продукти, в другите пясъчни мазилки, които правим, в сабия пронто, в велуто. Има хора, които даже се слагат и в фасадните мазилки. Брокат. А в боята? Можеш ли? Може във всичко, но когато е в обикновена боя, която не е прозрачна като тази, пигментите, които са вътре в боята, овалват броката и той много малка част от него остава до накрая. Да, то между другото, виж, то се и въпреки, че е разбъркано, пак се виждат блестящи частици. Това е чиста дисперсия с пясъчни частици вътре. Да. Добре. Той може да се сложи броката и примерно в защитен лак. И тогава става гладко. Но когато е гладък, когато е само в една равнина, броката не отразява толкова добре светлината. Ясно. Истинската красота е когато е с релеф. Да, и когато се съобразим интериорното осветление да е близо до стената, става още по-добре. Ето, нещо така. Отново ли работим с четка тук? Да. Имаме подготвена въображаема стена. Техниките за нанасене, да. Са както при пясъчната мазилка сабия пронто. Значи може да нанасяме на... Тук много по-малко от другите мазилки си личи, понеже става прозрачно накрая, много по-малко си личи посоки и ефекти. Затова тук най-лесно е на хиксчета.
Хъп. и да си го разнесеш. Работим с върха на четката. Да, Ръката трябва да се движи леко, да. без напрежение. Накрая остават всъщност само песачинките с броката по тях. А Само те се ронят виждат. ли се? Не. Те си залепват А, стабилно. С какво се почиства след това мазилката? с влажна кърпа. Най-добре. За колко време изсъхва изцяло? Пълното изсъхване е 1 седмица, за да придобие всичките си качества в пълна сила. Това, между другото, важи за всички бои. Не само за тези мазилки. Така ли? Да, филмообразуването отнема около 1 седмица. На пипане изсъхват бързо боите, но пълното изсъхване и здравина е след 1 седмица. Ти много добре го схвана, че трябва просто да е равномерно разнесено. Да. Въпреки, че малко трудно се ориентирам на бялото, защото Да. бяло не се вижда много добре, ама... Май сме готови, а? Да. И с тази мазилка се справихме.